Вау, много яко! Чорапи. Да, чорапи са. Но от сърце. Това е най-якият подарък, който някога съм получавал. Я, какво получи? Абонамент за AulaBG, 12 месеца достъп, над 50 основни курса, удостоверения, бонуси. Благодаря ти, ти си най-готиният колега, който имам. Вау, как успя да измислиш толкова готин подарък? Аз чорапи подарих. Не съм го измислила, взех си абонамент за мен и оттам ми подариха втори абонамент безплатно, който да подаря на някой близък. Промоцията е активна до 31 декември, така че имаш време да си поправиш грешката. Хем подаряваш на себе си, хем и на някой приятел, колега или любим човек. А пък да не говорим, че спестяваш до 599 лева. Цъкай тук на линка aula.bg/promo-коледа и ще измислям как ще ми се реваншираш.